Здравейте, приятели! Аз съм Стефан Ротев. Днес пътуваме до Египет с Кавен Христов и Радослав Герасимов. Ще участваме на супер финал за 2018 по Street Workout, който ще проведе в Кайро, Египет, на фона на пирамидите. Искам да благодаря на Съпва България и на Street Workout България. Също така искам да благодаря на Above the Rest за това, че ни екипираха с най-новия модел свичери. Ще оставя линк в описанието с моя промокод за отстъпки и за намаления. Всеки може да го използва, дори при някои намаления също може да използва този промокод. Пак ще получите намаление. Между другото, искам да покажа новите свичери на Съпва България. Много са брутални. Мишо, брат, ако гледаш това клипче, много яки логота. Ема, братле. Седим един, два. Аз сега много се обърках просто. Не, наистина много се обърках. Аз не почетох един, два часа. Час и половина преди това. Обърках се. По-добре, по-добре да. Само ще кажа, че с този човек изобщо няма да ни е скучно. Добре, че го взимаме в Египет с нас, Радо. Дали сме на тука? Радо отиде да си купи пица. Какво сте е радо? Ми, една зима си дай го. Мисто не е смешно, ама... Ей, emergency exits. The emergency exits are located on the left and right of the cabin. Two in the front compartment. Four with and two in the...
Бона! Ще им лайма майката, писнем от тавата, как няма дъжка, бе! Ще чупа ръцете! Майка ти, де! Мама ти, дева! Абе, какво? Абе, тя вътата се чупи, май! Ба си, мамата, бате, майка ти, дева! И Кала така, че се ожени за мен. Нали така, Кала? Не, ти трябва да почетеш коментарите. Нали така, Кала? Само така ради. Ето го нашия опълченец. Мачка и таз питка, Кала! Какво става, хора? При малко станахме. Днеска е състезанието. Ще ме закусиме. Ще поразгреем малко стаята и ще трябва да тръгваме. Значи, най-странното нещо е да си в Египет и да има дядо Коледа. Пос. Е, what's up, bro? Ешкере! Ешкере! What do you think? Setup, we'll see how the setup comes together, but like location, come on, watch the location. It's perfect. Swings, couple of pyramids, perfect. Then there's like a lot of people, like I think here's more people than in World Championship this year. Yeah. We'll see how the competition goes out, like it's gonna be straight fire, as usual.
Значи вчера беше състезанието, нямах време да снимам, просто не можах да се класирам дори в топ 10. Всъщност трябваше да е топ 10, но те го направиха топ 12. Се класирах, защото малко фелнах. Според Калата и според Радо, аз не съм фелнал, но аз си фелнах. В смисъл, не си направих след така, както аз исках. Но реално не е фелнал и беше със сигурност топ 12. Сигурност 100%. Както и да е. Да. Когато си хареса момиче, искам любов, ама няма, защото всичките са